Здравейте, сега ще ви покажа един трик с две кибритени кутийки и една монета от 1 лев. Като начало ще припомня, че всяка кутийка има две части, от които тези са 4 стени, които пречат на монетката да премине през тях. Това важи за абсолютно всяка кутийка, независимо коя ще използваме. И така ще наруша това правило, като накарам тази монета да премине през кутийката. И така на 3 монетата ще премине. 1, 2, 3. И така вече монетата е в кутийката. Този трик може да се прави колкото искаме пъти, затова ще покажа още един път. И така 1, 2, 3. И пак монетата премина през кутийката. Това беше трикът. Надявам се да ви е харесал. Пишете в коментарите, ако искате разкритие. Всяка седмица качвам по 2 клипа, затова ако искате разкритие, ще го получите. Просто напишете в коментарите. Надявам се да ви е харесал. Кликнете лайк, ако е така. И това беше от мен.